Не разбирам отдавна за какво ли се мислиш. За герой, вероятно, от любовен роман. Дон Жуан да играеш, така ти се иска, а пък всъщност си само Иван. И защо се стараеш, не ти ли е ясно? Посивял си изкучен като празен екран, а мансардата с блянове вече е тясна. Тя отдавна е само таван.